тази позиция като израз преди всичко на доверие и гласуване на голяма отговорност, тъй като организацията ми е много сложена. Казала, че винаги се отнасям прагматично с отговорност към задачите, които ми са поставили. Смятам сега да възможно при определени тъй като да работим с широко използването, да се мнението и правото на хората, което е